Здравейте, селяни и граждани! Днеска ще ви уча как да си направите бурканче с чушки мариновани, сочни, леко лути. Взел съм два сорта чушки. Лута чушка, доста лута и нормална чурбаджийска, червена, предполагам, китайска, да. Някои от вас може би сещат кой ден е, деня в който бях на пазар, да. Но ви обещах, ще направя видео как се правят пукани чушки за целта. Първо ще ги измия и след това ще ги сложа в фурната, която съм пуснал да се загрява. Да, после ще изпия една бутилка вино. Бъзикам се. Но да, почвам да ги мия и ще се върна след секунда. Така, пичуе, чушките са избити. Отделих ги на сладки и люти. Отнесетне, лесна задача. Слагам ги просто в тавичка, където ще ги пукаме. Дали първо ще изпукам едните, а после другите, не съм сигурен, само да видя дали ще имам място. Но да, според зависи, предполагам, one by one ще е работа, да видим. Да. Другия вариант, да ги сместя всичките, или по-голяма тава, то май по-голяма тава няма. Да. Добре, може да експериментирате естествено, чакай да пробвам по друг начин да ги наредя. Може пък да стане. Пак то не е гаранция как ще ги наредите. Нали? Важното е да ги миксирате от време на време. Абе ще ги сложа всичките на куп. Да. Ето тук ще напълнам, те са по-малки. Перфектно. Перфектно стане. Няма хабя ток за повечко. Да, важното е да се опукат. Само преди да ги пусна ще взема да отрежа на някои от дългите клечките. В смисъл дръжките. Клечките. Голям село, бе. Голям село. Да го направим на живо. Само трябва да снимем една ножица. То къде тръгна за ножица? Той тук имаме на кухнинска. Yes, baby. Добре. Ще му държам тя по-дългите клечки. Не ни трябва толкова дълги клечки, само да вземат място в бурканчето. Въпреки, че ще ги оставя с клечки, за да може да се хващат по-лесничко. Така, почистих, което почистих, фурната каза е готова, 200 градуса, 200 градуса направих ми, да. Сега остава да ги сложа вътре, да се пукат, да се пръскат, да. Така, следващия кадър ще е най-вероятно като ги варя, готови опукани, ще трябва да ги миксирате от време на време, да се опекат от двете страни, да станат перфектни. Аз през това време, какво ще направя? Трябва да се намеря бурканчета, да се приготвя бурканчета малко, да видя. Предполагам, ще са два големи, не знам, вие ще видите. Да, оставям ги да се пукат и се връщам след секунда. Така, ще мисля, чушките са ни готови. Има една-две къде не са почернели, но ще свърши работа. Преди да ги изкарам, да кажа, приготвил съм си трите бурканчета. Един пръс винегър. Смисъл оцет по ваш вкус и във всяко едно бурканче съм сложил лъжичка сол, лъжичка захар, за да ги изкарам ще ми трябва две ръци, затова ще ви оставя ето тук, варя ги, докато са горещи ги слагам в бурканчетата, затварям и обръщам един вид. Също при това искам да разбъркам още малко бурканчетата, къде имат захар и сол в тях. Да може да се разбие, но с горещината на чушките и това ще се случи и ще ги въртя през следващата седмица, така че всички чушки да се поемат от сока. Не прекалено много сок, но пък да не е и малко. Да, варя чушките, горещи, както казах, само да видя камерата отново. Добре, да, ще пълним чушки. Yes. Да. Като имам всеки буркан, ще сложа първо сладки чушки, после ще набутам малките лютите. Така, чушките са ни готови. Ау, перфектно изглеждат между другото. Перфектно, само за снимка, за скриншот, за thumbnail, ама няма да го правя сега. И да, бързо го нареждам. Да, перфектно са станали между другото. Добре.
За малко да сложа само дръжка. Над слата дръжката, кой е такова, мъжката. Добре, мисля, че добре стана. Две бурканчета. Колко пари купихме чушките? Под 5 лева. Браво. Две лъжичи захар, две лъжичи сол. Голяма инвестиция. Стана работа. Ах, красота. Добре. Жената ще се гордия с мен. Ще каже, дете, намерих такъв българин. Чушки да ми правиш. Ой, добре, пече. Между другото, някъде някога бях чувал. Секунда сам. Хора слагали чесън. Тя да промазва, запълня буркана с чесънчета. Имам такъв голям чесън. В смисъл обелен. Ще сложа малко във всеки. Хори да видим какво ще се получи. Да. Бързам да ги затварям. И да, горещ. Буркана вече е супер горещ. Даже се наду. Трябва да чуете надуването на капачката. Перфектно според мен. Горещи. Да. Перфектни пиче. Сега ще ви направя малко видео. Перфектните чушки. Да. Както казах, няколко дена ще ги въртите надолу-нагоре. Излизам от кадър. Но да. Нищо сложно и ще има да си бучкате за седмици или месеци напред. Зависи как обичате. Но да. Вау, перфектни. Някъде долу не мога да направя по-добра картина. Надали. Може би в този ъгъл. И ебати чушките стана работата. Красота. Да, това е как да си направите люти чушки. Аз малко се препотих, защото супер топло от фурната. Включих климатика. Моя да духа, но май малко късно стана работата. Да, чушки по българска рецепта. Yes, оставаме. Чао.